Здравейте, потребители на YouTube! Някакъв 3-2-1 и само гледам патроните към мен, една лица. Така, почваме! Имахме известни проблеми, така че извинете. Здрасте, здрасте, какво правиш? Вот афон на целих друг път. Пешо, пешо! Не, на целих друг път, 100 на 100 ще има секрет. Къде, къде, къде? За теб! Ще пазя гърба. Този видя ли го е? Излетя кът Марука. Уа, то си Пешо, не дей! Пешо малко повече е пил, пинал, дами и господата. Ето това, брат. Дали няма да има някакъв секрет? Чай малко. Освен тази турбичка. Уа, лъто! What the f... А! Ау, паднах. Не, няма. Сам... Може да има насам. А, не ми се търся човек, пък не искам да стана много голям клип. Пешо, не се напивай пак! Бекаш на фанки, че му е дам правя няко. Дава. Значи на този червения ще му викам и Пешо. Чуля? Тупа. Ма не искам да измислим някакви имена. Не, тупа. Добре, само на два игра там човека. Тупа е като монголски бръмбак. Знаеш ли, че няма такъв? Каква е монголски бръмбар? Идиот! Някакъв тъпък като монголски бръмбар след малко. Някъде след 10 секунди. Какво е монголски? Сега на къде? Пешо. О, мага, нещо ма запрати на... Песни. На цепи са като свиня в микроволнова. Какво? Да знам, се звучиш. Охо, тайната цигара. Ей, гни, имаш ли двуметрова запалка, че има цигара? А? Къде, бе? Лайма слабоса. Къде има цигара, бе? А, да. А, биката една стигна. Зз. Чай, чай. Фук. What the fuck is this? Помощ! Някакво секрет място, брат. Къде, бе? Не знам, пак ме нахпи за някакво глупост. Ела от цигарата нагоре, ела. От тук изкочи този бик. Дали ще има секрет? Да. Не. Ма би трябвало да има. В принцип, защото я знам такива места. Човек, следващия левел е боса. What the fuck? Ко стана? What the fuck? Стана. Само гледам този ключ, пада и скача че маняци. Някакъв голям червен го събара с крак. И... Амуници. Само... Обаче човек дано да не се случи пак този бък. Кой е да се прекръстят на Иван? Не бе, той е грозен и... е тъп. Но все пак... Иване, поздравих ми в този епизод, чакай стихотворение в другия. Бей, ако го... Сега знаеш ли тука как... А, че тука ще има... Елай на вас. Кажи, а, бе. Тая вече са видяли откъде ще излезе. Да, бе. Аз съм с узитата човек. Със той синичкото. Комика с това синичкото. И кажеш, че е много маняшка. А, после лол, чуля. Ще правим ли епизод на тъпия дракон маршак? Какъв дракон, той е пчела, дето е мега первезна човек. Не е пчелата, дето си дава гъзове. Де човек, като извиняй, пчелата сам ко прави с газа човек. Вите всички пчела си те. Пчелата е момиче. Сега тука кой ще еш да го събори? Батя, кой си излиха бил този кол? Няко ма бил отгоре. Да, Викторе, тук трябва сега, това му е домашната. Да, само да съм слушал. Леко фейл. Леко това оръжие, обаче пестя патрони. Пак то, по принцип, не ми трябва, не го ползвам. За теб сега... точно щеш да един да ти изкара газа. Едно кучено, да? Да, то ме прискочи преди малко. Ай, кисът ти бабешки рефлекси ди тя ме, но бе бабешки.
Не, не са легали топове. What the fuck? А, най- малко... Той е големия гранат... сан, но яко ще събори стената, човек. Най-нахално ма удря! Не, брат. Туп, туп. Чай, срезачката! Срезачката, човек! Екстра лайф! Аз озвучавам. Добре, не разбираме, но хем не може да пееш, хем... Е, от тук, брат. Знам, ма аз искам да взема това. О, не, да! Искам аз. Убий ги, убий ги! Аз трябва да покажа на V-Box за човек. Е, хубаво да ти ще покажеш, след като го взема. А, то пак откъде ми изкочи. Добре, къде беше това запаленето, е? Ето, само аз го знам. Ай, аз ще го взема, те ще гледат, аз го държа. Не, ама трябва и да го дадеш, не трябва да покажеш на V-Box, а YouTube. На YouTube. Не аз на казах YouTube. Каза V-Box. Не съм казал нещо подобно. Хубаво, после ще гледаме клипа и ще ти кажа, ако си казал. Аз ще го гледам. Лъжец. А, то големия парк, сега иска са паженец. Да, знам. Е, там е паленето. Омага! Омага! Нима би, бе! Да, откъде има мята? И мен така, че мята ма на 500 метра. Не, ай изкъпи патроните на това. Ко? Баш, че не може да изкъпиш патроните на това. На кое? Ей, той. Само на сочващите. Пази ма. Къш има нещо секрет. Пази ма. Отпред! Отпред! А, втора клечка има. След като виж голямо... Чай малко. Чакай бе, човек. Тук... Нали знаеш, че потребителите трябва да видят? Да, я съм чай. Какво да прави, бе? Гледам някаква гъба се зребява. Сказал. Ето. Гледайте, потребители. Въй, въй, въй! Уаа! Не гледай се на... А, не. Щях да кажа, че съм закачил на някакво яко място, пък аз съм на земята. Мето откъс напалим. Уаа! Ти не ми харесва! О, тука дит е много гадно. Гли, гли са. Айде, трябва да се минава през цял ден там пръскат с киселина. То пък ти взима по едно живот, така че аз минавам винаги. Даже не ми взе. Да, ето взе. А, отзад има топки, знаеш ли? Да, в момента съм там, откъде ти зазад. Както и къде са всички останали изгоди. На, ви узиве. Негри. Узиве! Зелени негри. Дай ми, господа, виждали ли сте зелени негри? Зелени негри. Green nigga. А ти виждал ли си зелен идиот? Гледам съм въгледалото начин. Не, герой ми просто е зелен и предположих, че съм идиот. Ай да минем бос тайма. What the fuck, пиянха... Ето! Намерих нещо секрет. Ааа! Какво? Секрет за губеляк намерих. Так, what the fuck? Знаеш какво става? Само гледам нещо и само по едно време нещо се взривява. По това разбрах, че си ти. Ела тако. What the fuck, пияно? Да, това беше един секрет. Сега го намери. Става един. Трябва да свирим. Ла, бла, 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 бла. Тихо бе, тихо бе. Отгледих ли ти ушите или не успях? Мъкни бе, мъкни бе. Пееш с гъзда. Сега вече не беше Гергана. Гергана малко. Че и снига, ще и снига. Нига, нига, нига. Ай, стреляй! Те глигани, бе! А! Лах! Ко ти? То засили така, че им направо през глава. Ху! Ху! Аре, аре! Бе, но сме... Ти ж пак двата са блоснаха! Чакай! О, така ли, бе? Така ли, бе? Ааа, челен удар! О, мага! Остава, видя ли, бе? Не, гълнах един глиган в газа. Чай сега, чакам тук с резачката. Сериозно не става. Ела ти тук, убих един.
Ама то не става! Кое бе? Тълбиш глиган с резач? Нямам па... А! Ето е, то ме е дал в лучия, бе, синички. Те са най-добре за вещиците. Ола, гъбе! Стига, ма, оттаквайте! Иван is green, nigga. Стига, псува, бе. He is so stupid. Нига, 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 нига. Извинявайте за това, нова. Пука, пука, пука. Има... Мъкти, бе, мъкти, бе. Пей, сказа си. Не, смешница е. Още по-зле. Ама не го можеш. Аз нямам ли... Трябва ми секрет бомба, брат. Имах три от миналия епизод, обаче. Читни си, бе. Не читваме. Да, знам. Пробвах. Е, по принцип би трябвало да имам и право. Да имам право аз поне. Защото то си аз имах пет, ама нищо не се оплаква. Не, нямаш пет. То Макс е да имаш, може да имаш три Макс. Така ли? Аз за коса обтъргата забудил. Лъжете се, лъжете. Ай, гръмбай тия баба яги, бе! Еми нямам папагали, бе! И ко аз ги съм мъча тука с другото на шотгъна? Мъче, това е било пари! Ай, бе! Пускам се, почваш ти. Има раничка с лайно. Човек, човек. Мъче, това е било пари! Знаеш, ко ще е много гадно? Събуждаш се рано сутрин, отваряш вратата и гледаш раница с война пълна. Не, брат, събуждаш се рано сутрин и гледаш съседа как ти дриска и ти подава война да се, да се почешиш по челото. Абе, ти... Абе, ти че съм усъсвен! Чай, малко, чай! Самонасочваш, щото използвай. Да, то знаеш къде ходи. Давай, къде си водай работа. О, гръмнах пет вечества. Само защо щото? Не знам. Ей, ти кефа, аз гръмнах две и се измъчих така. Мислах шамото. Нищо не стана. Не, гръмнах две и ми слушаха патрони. Чай малко. Стрелай! Бум! Не, брат! Бум! Ти си люто ще не трябва за цепа къде идва. Какво? Къде бе глазен? Къщо така. Яйцата. Аз го стрелям с ракетки, кво ли не? Тос не трябва ли да го убием? Дайте му гранати, бе. Не става! Убивам му само дечицата. Открила една са го създава. Пожалтя! Да! Най-накрая! Чакай, бух! Това е най- от, един от най-силните такива, бе, човек. Помислиш, че си пая кищак да убия. Ми то зелено гъздо към може. Ама и в реалния живот си така. Не, не. Стига, не, стига, стига по своя огледа. Вуй! Вуй! Няма, ще ползвам ракетите, брат. А, сега нали знаеш какво първо трябва? Свечата. Аз забравих, човек. Аз ще ползвам синото. Единия трябва да я би, да може да не наби, пък другия да троши цветя. Не бе, тос пък. Троши бе. Троши. За гош. С тройката второто ползвай. Най-добре. Второто... А, не, шестицата, явно. Да. Има секрет цвети, къде знаеш ли? Кое има? Секрет цвети. Къде? Ей, сега ще го намеря. Но няма тайни, бе, туп. Все ще така. А, да. А, раничка с война! Съседа се е помислил за теб. Ви, знаеш как точва живота, бе. А, коя искам да видите война? Первезната пчела. Гледайте. Тин, тин, тин. Ти чакай, спри! Не, не, Одри, моля са. Искам да видя още един хит от тая страна. Тин, тин, целени своя. Тин, тин, тин. Чай, чай, ся фърля баластри. Чай, первезната пчела е тука. Давай, давай, давай. Кое? Аре, бе, направи хода на
Войната. О, ето го! Игната гони със задника си. Та, бъгна ми! Чай. Уф, нещо се взриви пред мен. Да, добре, потребители, това беше от мен. Дано ви е харесал клипа. До виждане.